Още по-заплетеният случай на инспектор Иванов е новата книга на колегата ни репортер в Българската национална телевизия тук във Варна, Деян Михайлов. Здравей и добре дошъл! Добър вечер! Усмихвам се, тъй като така чувството ти за хумор е завладяващо и в разговора, докато вървеше видеото, успяхме да, така, да си поговорим. Новата книга на Дидо, още по-заплетеният случай на инспектор Иванов, издадена преди дни буквално. Топла, топла. Казва и сега, Дидо, ами, какво? За вдъхновението ти и идеята ти да издадеш продължение. Ли е това на предишната книга? Това е продължение на бестселъра Заплетени случаи на инспектор Иванов. Но аз нямах намерение да пиша втора част, тъй като бях решил, като напиша първата част, да продам около 500 000 бройки по 10 лева. Това сигурно 1 милион или 5 милиона, не знам. С толкова нули не мога да смятам. И съответно да се пенсионирам от всякъде и от обществения живот, да си купя яхта, да избягам в някоя по-топла дестинация. И ти като Роже Игнатова. Да, но не успях да продам 500 000 бройки и съответно написах продължение. Но бях и изнуден да го напиша наистина от публиката и от критиката. Защото хората казаха, много е кратка първата част. Тък му не стана интересно и свърши. Как толкова кратък роман няма, не сме чели. Дори една съседка ми каза, аз чета брошурата на известен магазин една седмица, нали, от четвъртък до четвъртък, а твоя роман го прочетох за 2 часа, което е несериозно, нали? Напиши продължение и така трябваше да напиша продължение и го написах. Сюжетно е продължение или само тематично? Сюжетът продължава ли от първата книга? Продължава, но в друга обстановка. В малко по-затворена и душевна обстановка на затвора, може би Варненския затвор, където инспектор Иванов попада след първата част. Но да не разкриваме чак такива подробности, тъй като никой няма да поиска да я прочете, ако кажем всички тайни. Какво те мотивира и така те вдъхновява да пишеш? Ами, това, че не мога да рисувам. Ако можех да рисувам, може би бих станал художник. И сякаш с писането ми е по-лесно и затова пиша от най-ранна детска възраст. И след това, като пораснах, макар че някой се съмнява, че съм пораснал, така продължих да пиша и вече да ги издавам. С основание ли се съмняват, че си пораснал? Не знам. В някои отношения е по-добре да бъдеш с детско мислене, в други не чак толкова. И така се раждат. Идеите идват спонтанно, но не получавам някакви факсове отгоре, нито пък герои да идват и да ме търсят, защото някои автори казват, ми той герой сам дойде и ме потърси да напише нещо. Не съм имал халюцинации и подобни посещения. Просто се раждат по някакъв начин тези истории и ги написвам на компютър, не на пишеща машина. Добре, че не те е потърсил, защото след предишното ти гостуване тук имах притеснение, че може да те потърсят. И аз имах опасения, даже си бях приготвил един куфър, за да бягам, ако случайно дойдат хора, които се разпознаят в книгата, но слава Богу не се сбъдна, тъй като аз в първата част разкрих много тъмни схеми от нашия живот, във втората част продължавам, включително с разкриване на тъмни схеми в изкуството, какво се случва по българските затвори. Големи разкрития общо взето. Интересно е и представянето ти на корицата на книгата. Ти сам ли си написа представянето или... Сам си го написах, за да ми излезе по-евтино. Деян Михайлов е от онези автори, за които критиката няма какво да каже, защото има вероятност да не е чела негови произведения. Милионите му читатели у нас сигурно си спомнят, че Деян Михайлов е автор на сборника с разкази «Човекът, който вървеше назад», както и на романа «Заплетеният случай на инспектор Иванов». Освен това е съавтор на книгата «Строителите на случайност на България», където участва със свои разкази. Читателите не бива да се заблуждават, че Деян Михайлов се занимава само с писане на книги и затова е толкова богат. Авторът в момента е репортер в Българската национална телевизия Варна, но преди това е работил и за вестници и ги изброява. След като така си толкова богат, както и сам споделяш в биографичната справка, кому е нужно да
заплетеният случай на инспектор Иванов да има продължение? Ами аз отговорих в началото, че заради обществения натиск бях принуден да напиша и продължение, което между другото е по-дълго от първата част, така че хората няма да бъдат разочаровани, като им стане интересно и съответно книгата да свърши. Значително по-дълга, има нови персонажи и изобщо заслужава си да поне да я прочитат хората. Форматът на изданието пак е... Форматът пак е малък, аз го наричам формат тип смартфон, за да могат да четат с една ръка и така да гледат. Но може би допускам грешка, че не се отваря правилно книгата. Би трябвало да се отваря нагоре. И т.е. да става като скролване в TikTok. Нали? Така може би ще е по-лесно и за хората. Като скролват. Между другото, това е действителен случай. На малко дете му дават книжка и то се опитва да работи с книгата, така както работи с екран на мобилно устройство. Ами не пробвайте това от дома, тъй като нищо няма да стане. Трябва да се разгърне книгата и така и се чете от ляво на дясно, а не от дясно на ляво. Защо романа не е разкази? С какво те привлича така форматът на романа? Ами аз имах разкази. Аз с разкази започнах, ако не се лъжа, да. С разкази започнах, но отново критиката ми каза направи нещо по-сериозно, което е роман. И естествено пак се вслушах. И така се роди историята за инспектор Иванов. Но в книгата ти сигурно ще ме попиташ дали има действителни лица. Сигурно ще ми отговориш, че има и дано да не се разпознаят. Да. Избягвам неудобните въпроси. Не съм търсил умишлено някой образ. Възможно е някои хора да се припознаят, но от опит знам, че тези, които биха се разпознали, не четат книги и нищо не могат да предприемат. Затова винаги съветвам хората, четете книги, защото може да сте герой в някой роман и да не разберете за това и да се чуете, що хората ви се смеят, като се разменете с тях. Или пък ви гледат така лошо. Така че е хубаво да се четат някои книги. Ти спомена, че героите не са те намерили сами, че ти ги изграждаш. Да. Лесно ли е за теб като автор да изграждаш героите си с техни характерни черти? Лесно се появяват, но после има така една трудност да проследиш този характер и начина му на приложение, както се казва в глупавите опътвания, до края на романа в случая. Но като цяло, той когато бе в главата даден образ, той сам си върви, както се казва. И не прави изненади. Чувството ти за хумор вплетено в начинът, по който пишеш? Ами аз се опитвам да пиша сериозно, но не се получава. Ако започна да пиша сериозно, ще е много смешно. Затова реших да пиша несериозно и каквото се получи. Но това е повече криминален, отколкото роман, както и първата част. Просто едно четиво. Надявам се да получа и някакви награди, но няма кой да ме предложи за такива. И не си казал, кажи, ще те предложим. Да, за награда Варна, евентуално, ако може, нали? От сплотения екип на телевизията. Живеем във времена, когато така скромността остава качество да. За хората, които нямат други качества. Не, скромността е хубаво качество. Добре е човек така да е приземен, да ходи по земята, да не лети много в облаците и да не се взема на толкова на сериозно, защото няма смисъл. Защото други работи го приземяват и е по-лошо тогава. Кои са смислените неща, за които пишеш, за които искаш да продължаваш да пишеш? Смислените теми. Като книги? В книга ли? Или като цяло? Като цяло. Аз съм слаб в писането за смислени неща, защото ще се получи пародия. Затова гледам общо взето в този жанр да се изявявам. Текста с чувство за хумор. Може би като помадрея и ако още ми се пише, бих написал нещо, но не знам какво. Благодаря ти за гостуването. Успех на книгата. И аз благодаря за вниманието. Стискаме палци.